Здравейте, уважаеми дами и господа. Включих се за малко, да видим колко се обаче такова ми е намерението. Какво ще стане по-нататък, аз не мога да кажа. Така, искам да кажа нещичко. Мисля, че е важно и затова се включвам. Активираме. Рестартирал съм компютъра. Да се надяваме, че ще потръгне добре. Малко мисли. Той, моя компютър, обича да мисли. Здравейте, уважаеми дами и господа. Надявам се, вече сме заедно, да чуя само звук. Има ли? Браво, браво, има. Така. Чудесно. Искам да сложа и един линк. Някой, ако реши да дойде да разговаря с мен, да пита. Аз сега ще поставя една тема. Знаете, че се избират в момента, започнаха да се избират от парламентарните квоти на регулатори, включително и на най-важния орган в държавата, в нашата република, а именно Конституционния съд. Двама трябва да избере парламента. Президента си назначава бързичко своите хора, но парламента е по-трудно да определи кой да бъде. Сега, аз, уважаеми дами и господа, искам да поставя следния въпрос. Много е интересен казус. Сега има и лични моменти, има всичко, много ме вълнува това. Сега, даже ме интересува и други хора, ако имат някаква информация. Знаете, че Продължаваме промяната и Демократична България сложиха за кандидат за този пост господин Бела Зелков. Как му беше първото име, не мога в момента да ви кажа. А, Борислав. Борислав Бела Зелков. Извинявайте, че така. Значи, аз сега ще споделя да го видите, господин Бела Зелков. Той е виден юрист, един от най-видните юристи. Ето го тук. Надявам се, да, виждате го. Парламентарната група на ППДБ реши Бела Зелков. Има много юристи. Сега, Бела Зелков има много връзки. Сега ще кажа някоя, бе, Гранчаров, теб какво? Аз съм против. Твърдо заявявам, че съм против тази кандидатура за конституционен съдия. Имам и личен момент. Ще разкажа накратко казуса. Този съдия в Върховния касационен съд, Бела Зелков, аз го познавам от съдебно заседание, което се проведе във Върховния касационен съд по моето дело, трудово дело за отмяна на заповедта на директорката на гимназията, в която аз работех. Стигнахме до Върховен касационен съд. И сега вижте, аз не съм юрист, но съм преподавал философия на правото. Окръжен съд, първо районен съд, районен съд. Районният съд, аз нямах адвокат. Това е второ дело, между другото, също, абсолютно същото дело, абсолютно същия казус се проведе няколко години преди това. По моето първо уволнение, говорим за второто ми уволнение. Първото ми уволнение е 14-та година. Заведох съдебно дело за отмяна на заповедта. А как беше там? На първа инстанция
спечелих делото. На втора инстанция директорката взе... аз имах адвокат, много добър адвокат, господин Иливанов от Пазарджик. Спечелихме го на, и, на окръ, и на районен съд, и на окръжен съд. На върховен съд също го спечелихме, първото дело говоря. Аз даже не помня кой е бил тогава съдя. В интерес на истината не помня. Предполагам, не е бил Белазелков. Аз мога да проверя това нещо. Имам купища документи, имам. Не знам какво да ги правя. Много документи от тия съдебни дела. Аз водих дълги години, 7-8 години водих съдебни дела. Там и двете страни представяха документи, такива директорката на електротехникума, тя беше фабрика за компромати, открила срещу мен. Обаче въпреки това спечелих делото и във Върховния съд, и значи първото ми уволнение, заповедта за първото ми уволнение беше отменено от състав на Върховния касационен съд. Сега, мислих тази сутрин дали да ви извада, да ви чета, защо, ама тия подробности мисля не са нужни. Вижте, отмениха заповедта и Върховния касационен съд разпореди да, със своето решение. Между другото, има една процедурна разпореди да се върна в, на работа като учител, т.е. отмени заповедта и така. Сега, обаче има една процедурна тънкост, която е именно много важна. Когато окръжен съд има решение и другата страна, недоволната страна, отправи искане до Върховния касационен съд, Върховния касационен съд, сега адвокати, аз съм разговарял с много, са ми казвали следното. Върховния касационен съд не се занимава с обсъждане на делото по същество. Той търси в окръжния съд дали няма някакви така в решението му някакви неща, които не са достатъчно сигурни и прочее. И ако установи, че има такива основания, значи той се произнася в Върховния касационен съд по два начина. Ако има основания, го връща в друг състав на окръжен съд и разпорежда, че решението на другия състав ще бъде окончателно. Толкова. Значи има два варианта. Как се казваха, въззивно дело ли беше? Аз забравих тия подробности. Обаче, или го връща да се преразгледа, или потвърждава присъдата на или решението на окръжен съд. Два варианта има. И тогава стана на първото дело. Върховния касационен съд заяви, че не. Тоест, че потвърждава решението на окръжния съд. Сега минаха, аз се върнах на работа, работих една година и няколко месеца и директорката пак ме уволни. Уволни ме по абсолютно същия параграф, който е много смешен, така да се каже, липса на качество да бъде учител. Параграф, аз забравих 250, кой беше от Кодекса на труда, не става за тази работа. След като съм работил цял живот, значи тя открила, че не ставам. И това са, разбира се, глупости. Много хора и адвокати и прочее. Аз съм разговарял с какви ли не хора. Казват, това са абсолютни глупости. Първо, тя няма правомощие да решава ти ставаш ли или нещо, защото дипломата ти се издава от тия преподавателски права, които ги имаш, са от други институции, някаква си директор, не може да решава, да пререшава тия неща и прочее. Много смешна работа е това. Както и да е. Значи тя дръзна пак втори път. Издава по абсолютно същия начин, по същия параграф на уволни. Значи хем го загуби делото в Върховния съд. Тя реши наново да опита. Сега, разбира се, втория път си беше за тя адвокат, който ползваше, имаше един такъв адвокат, който обслужваше гимназията. Тя него го изгони, започна да търси топ адвокати, да им плаща огромни хонорари, предполагам, от бюджета на училището.
Нали, обаче пак го загуби. На ниво окръжен съд спечелихме дялото. На първо ниво районен съд аз го загубих, защото нямах и адвокат и вече ми беше и писнало. Нали, да. Но както и да е, загуби го на ниво окръжен съд. Вече имах адвокат, който направи нужното и ние спечелихме делото на ниво окръжен съд. И гимназията, т.е. директорката, обжава на ниво върховен съд. Сега внимавайте, ето интересния момент, ще се постаря да го обясна пределно ясно. Оказва се, че съдия Белазелков ще бъде председател на този състав на Върховния касационен съд, който ще разгледа моя казус. Това го научихме в деня, в който беше насрочено делото. Сега, да, обаче, вижте, има един интересен момент. Аз ви казах преди малко, че Върховният съд не се занимава с обсъждане по същество, а или го връща в друг състав на окръжен съд, или потвърждава присъдата. След като се бави, ама извънредно много бавене имаше това дело, неестествено много дълго бавене, накрая, нали, съдя Белазелков ни изви, решиха да гледат това дело в състава на Върховния съд, касационен съд, който се оглавяваше от Белазелков. Това е 2016 година. 2016. Сега сме 24. Моя грешка. 2017 ме уволниха. 2017-2019, чак. 2 години и половина се мотаеше делото по различни инстанции и се стигна, сега ще ви кажа, коя 21-ва година при Белазелков се гледа това дело. И Белазелков, най-интересното беше, че първо, значи то е от частен характер, трудово дело. В него прокурор не участва. Имаше един прокурор, който предишното дело беше участвал, а след нас следва друго дело. И прокурор седеше там и започна Белазелков, след това същия, започна да води съдебното дело, нали, да се разглежда. И моя адвокат, аз тогава също исках нещичко да кажа, адвоката ми възпря, нали, започнаха да го разглеждат и изведнъж прокурора, това е 2000 и чакайте го бавиха какъвне. Това е било есента на 2020 година. Малко преди да излезе в пенсия този товариш Белазелков. Сега вижте, прокурора Нерде Ямбо, Нерде Стамбул, поиска думата и Белазелков му даде и прокурора каза така. Вижте сега, това е Върховен касационен съд. Прокурорът каза, аз не съм запознат много в подробности с това дело, но смятам, че трябва съдът да го присъди в полза на работодателката. И каза нещо друго, сега аз не мога да си спомня какво точно каза, но като чух това нещо, аз скочих да кажа и да възразя, първо да запитам какво качество и защо прокурор се изказва, след като делото е частен характер. И то прокурор, след като е, какви са тия глупости, да каже, аз не познавам делото, но смятам да го присъдите на работодателката. Това са абсолютни глупости. Аз исках да стана и да го кажа. Адвоката ме възпря и вика, не дей, ще стане по-лошо. Аз го послушах, за което съжалявам. Съжалявам, трябваше да направя невиждан скандал тогава, дори да ме глубат, дори да ме накажат. Както и да е.
Прокурора се произнесе, някакъв млад прокурор, той го изслуша внимателно. Самия той, като съдя, трябваше да се сети да рече, добре, да вие хем не сте запознат с делото, хем се изказвате. Обаче този си, изобщо, вижте каква физиономия има, а отвратителна физиономия има. И точка. След това моя адвокат каза нещо, на мен не ми дадоха думата, аз не съм я поискал, защото така се разбрахме с адвоката. И се надявахме, въпреки всичко, Белазелков, след като го допусна тая глупост да го разглежда по същество, а то се разглеждаше по същество в продължение на 10 минути. Това са глупости, това не е възможно за 10 минути, а пък нито съдии вникнали в... Значи цялата работа беше една, как да кажа, един спектакъл или един цирк, да кажа, ама да не обиждаме цирка, защото е изкуство, една идиотщина. И добре, мина това нещо и излизаме вънка и между другото аз се познавам с доста хора. Случайно се срещнах и с един блогър и с един адвокат негов приятел. Сега да не им споменавам имената. Заговорихме си и му казахме и вика, кой ви беше адвокат? Софийски адвокат. Вика, кой ви беше? Сега той е доста известен, но не искам да ви казвам. Вика, кой ви беше съдята? Викам, обърнах се към моя адвокат. Аз не му знаех фамилията на този Белазелков, но от тогава го научих и за цял живот ще го помна. И моя адвокат каза, че това е Белазелков. Като чу Белазелков, он я се хвана и така за главата и каза, ще загубите дел. Моя адвокат вика, как така ще го загуби? Ние сме го спечели на окръжен съд или трябва да потвърдят или да го върнат. Не, вика, няма такива филми. Белазелков, за него не важат тия работи. Белазелков присъжда делото, това са, цитирам, думи на Софийския дом. Белазелков е прочутва в София, че присъжда делото винаги на онази страна, която даде по-голям подкуп. Вие какъв подкуп дадохте, каза оня Софийски адвокат към моя муташа и си мя, вика, никакъв. Вика, за какво се дадявате, да спечелите дел, без да дадете подкуп, няма да стане. Белазелков каза той, винаги е по търговски дела, междуфирмени дела и така нататък, спорове и прочее. И фирмите се, знайки за този обичайно Белазелков, той е специализиран в тази област, значи която даде по-хубав подкуп, Белазелков присъжда в нейна полза. Това ми го каза, това ни му каза публично, 4 човека бяхме, все пак това е доста хора, Софийския адвокат. Така била славата на Белазелков. Сега, аз нищо не мога. Казвам това, което съм чул. Разбира се, ако се наложи да го потвърда, ще го потвърда и под клетва. Обаче, уважаеми дами и господа, от този момент аз не мога да имам добро мнение за въпросния Белазел. Какво стана сега? Обаче, чуйте какво стана. В едномесечен срок Върховния касационен съд трябваше да се произнесе по това дяло. Дяло, аз така ги наричам, много ми звучи хубаво думата с дяло. Дялото трябваше да бъде завършено. До един месец Върховния касационен съд трябваше да излезе с решението си. Чакахме, мина един месец, мина втори месец, няма. Мина трети месец и накрая на третия месец Белазелков публикува решението, в което сега искам да ви обърна внимание. Той присъди, разбира се, да че делото го печели другата страна, т.е. работодател, като отмени решението на окръжен съд и присъди. Значи преразгледа за 10 минути, представете ли си, и не че е намерено някаква голяма процедура или някакъв друг пропуск на окръжния съд, нямаше нищо такова. Ако го четете това решение на стъкмено от Белазелков, то е доста, как да кажа, даже за хора, които не се занимават с тия подробности юридически,
Очевидно е, че няма нито един сериозен аргумент да се отмени решението на окръжен съд. Но това е от една страна. Но от друга страна има нещо още по-лошо. Значи, друг състав на Върховния касационен съд, 2 години и половина преди това, по абсолютно същото дело, със същата заповед, същия работодател, същите две страни, се е произнесло, че уволнението е незаконно и е отменило абсолютно същата заповед. Значи, 2 години и половина по-късно, вече им Белазелков би трябвало да знае, между другото там се описва всичко, той би трябвало да знае, че вече друг състав по абсолютно същия казус се е произнасял и е присъдил в моя полза. Обаче Белазелков не се съобразява с такива неща, значи явно той може да си прави каквото си иска и присъжда на другата страна. Сега, по един и същи казус имаме две решения, диаметрално противоположни на два състава на Върховния касационен съд. Какво ви говори, уважаеми дами и господа, това за нашето българско родно правосъдие? Значи, по един и същи казус, единия съд оправда, ето, Белазелков оправда директорката, другия съд я абсолютно по същите същи мотиви, същи, как да кажа, абсолютно същия казус. Това е. Затова аз, ето сега интересния момент, Гранчаров, значи недоволство от Белазелков и е против избирането му за върховен касационен съдия. Тоест, Боже, върховен касационен съдия. Белазелков не желая да влиза в Конституционния съд, защото той сега има, той е намерил нужните връзки по някакъв начин, умаял ги е ПП, продължаваме промяната, ДБ са се съгласили с хаза сигурно, за да не става сега славата на Белазелков. Сега рових се преди малко, ето тук вижте, има много, много, много неща за Белазелков, обаче няма за тия неща, дето ми ги каза Софийския адвокат. Сега да, медиите им е трудно да пишат, защото пък, нали, знаете, тия неща трябва да се доказват. Белазелков е много опитен съдия, да се говори срещу съдия, нали? Ето, вижте, тук има много, много неща за Белазелков, ако иска някой да се рови. То ще излезат някои неща за Белазелков с времето. Сега, Белазелков бил много авторитетен, много нещо, много... Не знам, извинявайте, че се така разпрострях, казах ли моя казус. И сега някой да може би ще каже, добре да е, Гранчаров, твоите лични подбуди. А, тук пък има в... Извинявайте, аз не съм видял. Така. Калоян казва, отписах Явор Божанков точно заради този съдя. Представях като доказал се авторитет и добре позната личност. Той е много известен, Белазелков, но въпросът е с какво е известен. Ето, щом до мене е известен, се е стигнал, аз Пловдив. Рангелов, това, което казвате, ако наистина така се е случило, в което няма повод да се съмнявам, то този върховен съдия е създал наистина юридически прецедент, който ако рецидивира, то би срутил цялата система. Да бе, точно самия Белазелков направи на заседание на Върховния касационен съд неща, които са абсолютно недопустими. Той сега ще отиде в Конституционния съд, за да решава дали пък решенията на Народното събрание са конституционно съобразни. Правете си сметка, той човек нямаше съвест да каже на прокурора там, чакай бе, ало, първо ти нямаш право, не си запознат, не си с този казус, с какво, ама трябва да го присъдиме на директор. Сега, аз не мога да разбера и прокурора с коя къл взе думата. Също така се възмущавам на моя адвокат, но той вика, хайде, ние дълго сме обсъждали с него
Прокурорът бил много влиятелен, пък може да е приятел на Белазелков. Ма чакай сега, Белазелков може да му е приятел Явор Божанков, може да му е приятел някой друг. Ама такива неща не могат да бъдат аргументи за издигането на Белазелков в състава на Конституционния съд. Това са глупости. И тия в ПП, сега много цялото ми уважение към тях, обаче как може да направят такава глупост? Това го е препоръчал някой си. Това е спусната фигура от ГЕРБ, която ПП само са интервюирали, както стана с няколко техни министри. И това е възможно, казва Калоян. Аз смятам, че тия думи на Калоян са напълно. Това с прокуратура граничи с юридическа фантастика. Пазите ли протоколите от заседанието? Ако всички съдии от ВКС започнат да гледат всички дела по същество, майко мила, аз съм направо в шок. Точно така паза господин Рангелов, Георги Рангелов пък завършил право. Ето той се заинтересува, ще събера целият куп документи, ако иска да му ги дам, да види и от Върховния съд всичко, което имам. Боже мили, имам купища. Там, не знам, моята жена да не си изхвърлила нещо, но смятам, че всичко. Тя пък не смее да изхвърля. Тя не обича да изхвърля. Да носа всичките тук. И правете си сметка, да, аз съм преподавал философия на правото, нямам юридическо образование, но тия неща бият на очи. Правото също трябва да е свързано с човешкия разум, с съвестта. Нали? Тия неща имат значение. Невероятно колко съдии и адвокати мълчат. Да, Белазелков го познават, прав е Калоян, ние сега задочно с него разговаряме. Представете ли си, аз се обаждам, аз 2 пъти се обадих вече, малко аз съм, нали, моя глас няма да бъде чут. Обаче, сега ще взема днес да се обадя на този Йордан Иванов, депутата, за който съм гласувал. Ще му кажа тия неща. Сега, верно, може да има хиляди съображения, обаче все пак това е Конституционен съд. Не може така. Не за да отмъста на Белазелков. Мен лично Белазелков, вижте, нашата правосъдна система, щом като такива, като Белазелков са огромни авторитети, правете си сметка, какво значи пък, какви са уния съдии, които не са чак толкова авторитетни. Той Цацаров беше много авторитетен. Ма Цацаров беше председател на окръжния съд в Пловдив, пък стана главен прокурор. Абе, все авторитети, кой от кой по-голям авторитет? Това, което чувам по това дело, може и голям докторат да се напише. Ами, заповядай, пиши. Аз знам, че като по един и същи казус, така нареченото прецедентно право, така ли беше, господин Рангелов, вече има прецедент. Това дело е от друг състав разгледано. И не може 2 състава да вземат коренно различни решения по един и същи казус. И би трябвало, като има вече решение, Белазелков трябваше да каже край, този въпрос е решен веднъж за винаги и ние не можем за втори път. Да, обаче откъде съвест от Белазелков? Аз не мога да разбера. Погледнете го. Чакайте, извинявам се. Аз съм малко така и смятам, че лицето много говори. Уважаеми дами и господа, не знам, чакайте, ще ви покажа пак. Той е Белазелков. Той, между другото, се изказа, той е много хитрец. Той е, иначе аз не отричам, че е хитър Белазелков. Момент да ви го покажа. Белазелков е много хитър. Той се изказа много революционно, че представяте си, че системата била у нас корумпирана, говори Белазелков за това. Ето, погледнете го, ето тук и тая особено снимка е много хубава. Сега, аз съм приверженик на реформаторските демократични сили, но не мога да мълча в този случай. Аз смятам, че Лозан Панов щеше да е. Не мога да разбера защо никой не подкрепи Лозан Панов. Защо така? Може би ГЕРБ не го харесват, може би няма шанс. Но ето този
Белазелков ми се вижда скандална кандидатура. Обаче мълчат. Ето Калояна, и аз се чуда и се дивя. Защо мълчат адвокати, прокурори, които знаят Белазелков? Той е много известен. Страшно известен. Ох, едва ли сте играли долари, тъй като едва ли и другата страна е способна да ги извади, по-скоро е възможно да му е оказано някакво влияние. Сега, вижте, това може да прозвучи, но директорката, за която говоря, тя не е случайна. Тя може би много хора не знаят, аз съм говорил и писал безброй пъти. Тази директорка, с която аз се съдих, ще каже някой, голяма работа, някаква директорка на някакво си училище. Да, обаче, сега, нейната снаха, т.е. майката на съпруга й, е сестра на Георги Атанасов, член на Политбюро на ЦК на БКП по времето на Тодор Живков. Георги Атанасов беше и министър-председател, последният министър-председател на Тодор Живковата диктатура, да кажем. Тя е от... Значи, вижте сега, те са от тъй наречената висока комунистическа номенклатура. А пък съпругът на директорката, значи говорихме до сега за майка му, която е сестра на Георги Атанасов, обаче синът на тази сестра, т.е. съпругът на директорката е бил партиен секретар на окръжна дирекция на Държавна сигурност, град Пловдив. Сега, някой ще каже, Гранчаров, ти да разказваш някакви приказки. Не. Вижте какво нещо е живота, е прекрасно нещо, уважаеми дами и господа. Аз много, как да кажа, се възхищавам на тази прекрасна, това невероятно богатство на живота. Мина, значи осъдиха ме, изгониха ме и така, остракираха ме тук началници на РУО, аз им казах, че това са глупости, че дори да ме е изгонила някаква директорка, това не значи, че трябва ми се забрани да преподавам. Аз водих дебати, нали, много, и направих пълна публичност има по тия мои истории, с възпитателна цел. Обаче вижте какво нещо е животът. Тук имам един кумшия, се запознах с него. Неговата майка, възрастна жена, между другото тя е от БСП, на избори, тя ходи от БСП, между другото даже и веднъж, аз, понеже бях в тежки времена, нямах средства за съществуване, тази жена по човешки съображения ме предложи и аз бях представител на БСП в една секционна избирателна комисия. Не крия, че там даваха някакви пари, не дават не лоши пари. И аз заради тия пари, за да си скърпя моя семейен бюджет, отидох и представител бях на БСП. И на това съм дал публичност, не съм го не съм го крил. Сега тази жена, тази дама, възрастна, аз я уважавам, въпреки че имаме с нея огромни различия там и за Алеша и за всичко, но ние на човешка основа сме. Сега аз съм я карал много пъти до тяхното, до селото на нейния съпруг, който е починал. Пътувайки, изведнъж стана дума за моя казус. Аз казах за тази директор. Тя вика, коя ти е директор? Казвам, Стоянка Анастасова. Тя каза, че се е пенсионирала. Тя е работила в областна дирекция на МВР. Като сега секретарка ли е била, каква е била, между другото това не е интересно в случая. Тя вика, о, аз го познавам съпруга и каза даже името му. Той наистина беше партиен секретар. Като човек, казва, беше, нали, сега, да, хайде да не говоря за това, няма да го казвам, нали, тя не го харесвала като човек. И прочее, и прочее, и прочее. И се оказа, между другото ходих, аз ги карах, те нямат кола, помолиха ме, аз ги карам до едно село, което се казва Православен. Село Православен, тук на около 40 км от Пловдив. Там имат къща, стара, ходят, но и даже искат да я продават и прочее. Селото има много мухамедани, има много турци.
съседите им са турци. А са го нарекли православен. Сега това е малко дразнещо. Мюсюлмани, където са толкова много, да живеят цяло православен. Но, две-три къщи по-нататък, именно къщата на тази сестрата на директорката на електротехникума, а пак пак не на много голямо разстояние се намира родната къща на Георги Атанасов. Представете си, и този Георги Атанасов доживя до почтени старини, почина неотдавна. Този човек, бивш министър-председател на Тодор Живков, имаше къща там и ми я показаха. Той още има, но него го няма вече. И там и между другото, с един от съседите на този Георги Атанасов, аз съм разговарял, той има магазинче, той е човек много интересен, много приятен човек. Ние се сближихме с него. И аз ви разказвам. Значи, тия неща не са лъжа, че. И вижте, Държавна сигурност, това е една мрежа от влияния, зависимости, партийни, милиционерски, мутренски, всякакви връзки. И ето, успяха да стигнат до Белазелков по някакъв начин. Не, да, аз съм съгласен с Георги Рангелов, едва ли са му дали на Белазелков пари, а по друг начин са го спечелили и той направи тия гафове. И вижте сега, той може да е върховен съдия. Обаче, виждате ли, че не може да ми затвори устата? Аз каквото съм видял, ще го кажа. И го казвам. Сега вярно, че нямам това влияние да се разчуе, да кажа, ето Ангел Гончаров, учител от Пловдив, казва някакви неща, че Белазелков присъдил несправедливо и така нататък. Пък защо не се обадят други? Той цял живот е бил съдия, бе, този Белазелков. Да проверим. Аз не мога да кажа истина ли е това, че е взимал подкупи, рушвети и прочее. Обаче, то за кой ли съдия у нас? Вижте, аз съм съгласен да приема, че Белазелков е чист като ангелче. Нали, всички съдии може да са корумпирани, само Белазелков да не е корумпиран. Но аз нищо не мога да докажа, но аз на мен никой не може да ми попречи да мисля и да разсъждавам по тия въпрос. А и аз поставям въпроса на публична основа с цел да предизвикам дебат. Нека ПП да докажат, че Белазелков наистина е много голям професионалист, безукорно чист, некорумпиран и така нататък. Нека да го докажат. Или нека Белазелков сам да излезе и да каже, аз съм много обиден, че някакъв си там нещастник като Гранчаров, между другото аз съм личност и съм гражданин със същите права като Белазелков, нямам намерение да като се кандидатирам за някакви държавни висши постове, обаче пък имам пълно право да говоря. Ако трябваше отида последните години макар че ако ме осъди Белазелков, то няма да ме вкара в затвора, предполагам, а ще ми вземе всичко и ще трябва да спа на улицата. Нали? Ще ми вземат с частни съдебни. Между другото, тази директорка ме обра душушка ме обра, като спечели това дело, чрез частен съдебен изпълнител, въпреки че аз я помолих най-човешки да не ме дава на част, че ще й върна парите малко така да отложиме. Не, тя веднага ме даде, хем обеща да не ме даде на частен съдебен изпълнител, хем обещайки в същия момент е отишла и ме е дала на частния. Направи мерзавщина голяма, както и да е. Това, което чувам така, Калоян казва го, да, вероятно го държат с компромат или по други. Георги Рангелов казва, някога имахме 3-часова лекция на тема право и морал. Точно така, морал и правото трябва да са много, както го беше казал Кант, го беше казал, че правото е минимум морал, който трябва да. Значи, морал стои над правото. Моралните норми, моралните закони, тия не кради и прочее, те са нещо като свръх право. Те са, така да се каже, фундамент на правото. Вероятно има още доста опарени от този съд. Интересно дали ще проговори някой до досието на Боян Чуков. Ясно може да се види как са оценявали личната мотивация през годините. Оха, такива работи.
Аз решително възразявам и ето правя това мое публично изказване, доколкото публиката ми е скромна. 50 човека ще го чуят или няма да имат търпение да го изслушат. 3 човека, все пак, 3 да го чуят. Аз съм дължен да кажа, защото ако мълча, значи все едно помагам на ППДБ да направят такава голяма, глупава грешка. Белазелков 9 години да си стои в върховния, ох, пак върховник, той е най-върховен, да, ама в Конституционния съд. Мандатът е 9 години. Да блаженства, да получава хубава. За какво го награждават толкова? Янаки Стоилов, президента, го натика в Конституционния съд. Аз нямам добро мнение за Янаки Стоилов. Той е юрист. Аз между другото го познавам, Янаки Стоилов. Боже, какво нещо е пак живот. Извинявайте, ще го кажа. Стана дума за Янаки Стоилов. Аз Янаки Стоилов го знам от преди 89-та година. И той беше младеж, и аз бях младеж. Познавам и Стоян Ганев. Бог да го прости. Те бяха млади и организираха една конференция в така наречения Международен младежки център в Приморско. Георги Димитров се казваше този международен. Научна конференция за перестройката. Моя скромна милост, тогава бях асистент по философия в Пловдивския университет, аз реших да участвам в тази конференция. Заявих доклад, написах доклад. И отидох, и между другото отидох тогава, това е много интересно, не сам, а заведох с мен неколцина от активистите на така наречения философски дискусионен клуб, който бяхме създали тогава, значи преди 89-та година, по Пловдивския университет. Ще разкажа, извинявайте, тази история, мисля, че е много интересна. С мен беше и един човек, който тогава беше момче, ученик от техникум. Ще кажа това, сега може да, той да не е, му е много приятно, но казвам, той също дойде. Мога да кажа и други имена, но това момче се казва Румен Кривицки. В момента е бизнесмен, негови са билбордове, може да видите по кръстовищата, пише Кривицки и Сие. Това е неговата компания. Както и да е, това момче дойде тогава, той беше в философския дискусионен клуб, не е знаел, предполагам, че ще става бизнесмен. И участвахме тази конференция, слушахме. Между другото имаше доклади на професор Виталий Таджер, професор по право, голям авторитет, който говори много интересно, аз сега не мога да се спомня. Вижте, цялото беше научната конференция, това си го спомням добре, беше около политическата система на социализма, как да се реформира и демократизира. Тогава, значи там беше Стоян Ганев, там беше ето този Янаки Стоилов. Имаше още други, някои от които станаха по-късно пак професори по право. Имаше историци, имаше философи. Моя много уважаван преподавател в Софийския университет, Здравко Попов, и той беше там. Между другото, аз заради Здравко Попов най-вече отидох, защото го много уважавам, и той беше, и други бяха. Стояхме 2-3 дни там, не помня точно колко дни. Има хубава база, има хубави ресторанти, има всичко. И сега, вижте, спомням си, че как се казваш, Иван Ангелов, професор, икономист Иван Ангелов, който тогава беше съветник, мисля, на Георги Атанасов или на... Той държа голямо слово, пламенно, и дори много ми хареса неговото изказване. Той по-късно се прочу, този Иван Ангелов, нали, той е с такива, как да кажа,
архаични комунистически разбирания, но тогава звучеше някакси перестроечно. Той говореше, даде, той беше много информиран, даде данни за българската икономика тогава, на вечерието на 89-та година. Това е било една или около една година, може да е било 88-ма или дори лятото на 89-та. Нямам точен спомен кога е било. Не мога, аз мога да подсема да се рова в мои документи, да намеря. Но една-две годинки преди 89-та. И Иван Ангелов говори, даде реални факти за състоянието на българската икономика, именно, че изобщо не е добре и че трябва да се направят някакви промени. И вие знаете, уважаеми дами и господа, предполагам, че и указ 56 взеха за либерализиране, а го приеха под влияние на икономисти като Иван Ангелов, които са давали съвети и на Тодор Живков и на тогавашните други височайши комунисти. Не знам, на Станко Тодоров ли говореха, че съветник този Иван Ангелов много голямо влияние имал, нали, и ние го слушахме с интерес. Спомням си тогава, че Стоян Ганев имаше доклад, Бог да го прости. Нали, знаете, не знам дали всички знаят, Стоян Ганев имаше в прехода голяма роля, беше депутат от Великото народно събрание, от СДС, нали, беше крайен антикомунист. След това той участва в довеждането на царя, той гласеше, той беше нещо като шеф на канцеларията на Симеон и така нататък. Връзки с държавна сигурност са имали, не знам, много така мистериозна фигура е Стоян Ганев. Но той беше млад тогава на тази конференция и си спомням, няма да забравя никога. Вижте какво нещо е паметта ми, тия неща не мога да ги забравя. Стоян Ганев изнесе доклад, в който каза, че за да се демократизира социализма, политическата му система, трябва да има две комунистически партии. Казва, представете ли си, две алтернативи, едната да е алтернатива на другата, пак да е комунистическа, но да има друго ръководство. И тия две партии да се конкурират и да се съревноват, коя по-добри, по-разумни предложения, за да има дебат между тези две партии, защото казва еднопартийната система води до ужасни резултати. Няма други мнения, няма дебати, няма, и партията да допуска много грешки. И аз си спомням какви оживени дебати имаше около тази идея на Стоян Ганев, две комунистически партии. Между другото се оказа, че те го направиха горе-долу същото 89-та, като създаде Държавна сигурност, създаде СДС. И де-факто станаха ето две партии. Верно, СДС не се водеше комунистическа, но него имаше примерно алтернативна социалистическа партия на професор Николай Василев, философа, Бог да го прости. Алтернативна социалистическа, БСП беше социалистическа, се преименува, БКП се преименува БСП. Мисълта ми е, че горе-долу идеята на Стоян Ганев де-факто беше проведена в живота от съответните така задкулисни сили. А, и да завърша с това, това момче Васил, ох, Боже, имаше един Васил Тянковски, хайде да кажа и неговото име, но това момче Румен Кривицки, той бил на 17 години, може би, беше се облякал с хубав костюм и аз на заключителния банкет на конференцията имаше така микрофон, поздрави, нали, нещо като шеги и аз го почушнах на това момче. Викам, иди ги поздрави всички, нали, пожелаем, кажи им, че ни е било много приятно, хубави и изкусни снимки. Обаче в началото, като говориш, кажи, уважаеми дами и господа, кажи така, искам, и понеже си малък и млад, и като чуят от твоите думи, тя ще стане, много ми е интересна реакцията, каква ще стане. И като казах това на Кривицки, той се зарадва, нали, че може да направи нещо оригинално, отиде, взе думата, смело, застана на микрофона, много добре облечен. И те го познаваха така, понеже слушаше, той пък се изказваше в дискусиите, а съвсем млад.
и беше много така интересно, толкова млад човек участва в научна конференция. Аз бях уредил, нали, да има къде да спим и така нататък. И той точно това каза: уважаеми дами и господа, и като каза това, публиката се вцепениха. Това всички си говориха тогава на другар и другарко. А той каза: уважаеми дами и господа, голяма провокация. Някои се сепнаха, някои се зачудиха, някои помислиха, че нещо става, на кой свят се намирам, нали, озадачени. Много интересна реакция беше. Някои изръкопляскаха, ама не много. Разбира се, нашата група изръкопляска и така нататък. Ходихме на плаж и се върнахме с добри впечатления. Те оттам го помня, Янаки Стоилов. Той след това също се навря в парламента, всички парламенти беше, и накрая го наградиха с 9 годишно стоене в Конституционния съд. Значи, мисълта ми е, че тези хора, млади хора, тогава видяхте, някои направиха бляскава кариера, съответно, за да я направиш тази кариера, е трябвало да имаш много връзки, много качества, нали, да се подмазваш на който трябва, да се навираш. Нали, когато дойде демокрацията, беше в СДС пълно с кариеристи. И аз, понеже съм философ, обичах да им задавам неприятни въпроси и по тази причина и до ден днешен имам славата на много лош човек. Така, Георги Рангелов казва: Витали Таджер, роднина на осъдения на смърт от царска България, Леон Таджер, взривил немски петролни цистерни в Русе, предназначени за източния фронт. Да, потушаването на пожар загинал 16 пожарникари. Но скоро най-много загинали пожарникари в един инцидент до 11. Кой беше до 9? 11, да, до 11 септември, да, в Америка, на Световния търговски център. Точно така. А Витали Таджер наистина беше сега голям учен. Аз имам така спомен някакъв, че доста в ония времена беше авторитет и говори доста разумни неща. Имам спомен, не мога да възпроизведа сега. Толкова години са минали. Извинявайте, че ви занимавах с два казуса. Ето, казуса около Бела Зелков и казуса около Янаки Стоилов. Аз нямам добро мнение за Янаки Стоилов, но Радев си го назначи него. Сега, наистина трябва в Конституционния съд безупречни кандидатури, но къде да ги намерят? Тацацаров ли беше безупречната? Филчев ли беше безупречна? Боже мили, Боже мили. Никой. Кой да намериш за безупречен? Кой? Дето Костов е веднъж казал. Кой? В Народното събрание. Кой? Къде да го намериш безупречен юрист у нас? Къде? Неоцапан. Трябва да е много млад. Не може да за Конституционния съд да бъде чак толкова млад. И млад да е, пак не значи, че имам безупречен морал. А моралът трябва да е водещо. Този, как да кажа, ах, Боже, той беше омбудсман, как се казваше, и преди това председател на Върховния касационен съд. По царско време беше. А сега, преди Мая Манолова, Константин Пенчев, възрастен човек, така с едни мустачки, беше с една физиономия, как да кажа, много интересна, странна физиономия. При царя се издигна. Сега, как е се наврял около царя? Беше депутат, след това стана председател на Върховния касационен съд, след това омбудсман. Обаче, сега аз съм, нали, все пак впечатлен от това, че този Константин Пенчев, аз имам няколко отговора от него, дълги писма. В качеството му на омбудсман, като съм писал жалба, го е разглеждал и ми е отговарял. Мая Манолова само веднъж, мисля, ми отговори, и то общи приказки. Докато Константин Пенчев
Сякаш имаше той човек все пак някакви по-особени така личностни качества. Не твърда, че е бил безупречен. Сега като юрист, като специалист може да е добър. Обаче няма ли морал? Аз не твърда, че Белазелков не е. Но добре, де, това са груби грешки. По частно дело, трудово дело, прокурор взима думата и казва: аз не съм, ето кълна се, уважаеми дами и господа, кълна се, че казвам самата истина, нямам интерес да лъжа, защо трябва, това е грозно нещо да се лъжи. Значи прокурора взе думата, заслуша се и ние се чудим защо стои. Той може да излезе, макар и 10 минути, но той чакаше следващото дело. И те, аз така си помислих, изведнъж той вика: искам думата, и Белазелков му дава думата. И този прокурор казва: аз не съм запознат така в детайли, но като слушам така тук, си правя извод, че делото трябва, и препоръчвам на уважаемия съд да присъди делото на работодателката, т.е. да не ги отменя заповедта. И тогава аз скочих, като все едно съм седнал върху пружина някаква, тя ме иска, и моя адвокат ме хвана и вика: не дей, моля ти се, той ме познава. Не дей, викам: ама чакай, как може това? Не. Той вика: разбирам, обаче не дей да става. Боже, и аз що се въздържах? Трябваше да се разкрещя. Господин прокурор, как може на такова ниво Върховен касационен съд да говорите такива глупости? Аз, вика, не знам делото, обаче препоръчвам. Ма какви са тия глупости? Аз съм човек обикновен, обаче разбирам, че така не може да говори заседание на Върховен касационен съд. Освен това, защо трябва? Е, това трябваше да... Господин Белазелков, уважаеми, много уважаеми, ваше превъзходител, трябваше да кажа: как може да разглеждате за 10 минути такова огромно дело имате и да по същество да го разглеждате, след като по процедура вие, и ако имаше някакви неща, дето окръжния съд е допуснал неправ, вие, ако сте ги констатирали, бихте могли да го върнете в друг състав на окръжен съд, но не и по същество да го разглеждат. Ето това, ако бях казал, обаче, нали, моя адвокат ме възпря, аз се починих, вече ми беше дошло до тук. И след това 3 месеца се бави, на 4-тия месец дойде решението и то смехотворно, аз ще го намеря, на Рангелов ще му го дам непременно, това решение, даже не помна вече, то го има публикувано, а обаче не помна за какво беше, коя дата и така нататък. То може да се намери сега в решенията. Не знам по име Ангел Гранчаров срещу ПГЕ Пловдив, дали не може да се намери, защото всички тия решения си стоят там. Аха, и вие наистина не можете да възразяте без да ви е дадена думата. Интересно, защо вашия адвокат не е възразил на момент. Моя адвокат беше спечел. Той, моя адвокат, между другото, май беше наясно. Той ми беше пробон, аз не съм му плащал. Аз имам много добро мнение за него. Обаче той май беше преценил, че и да се изказва, и да не се изказва, делото е решено вече. Отиваме по дяволите. Тоест загубено е делото. Вероятно, той също за Белазелков няма да му казвам сега името, защото той, между другото, беше от партия Да, България, пък имаше желание да помогне за, нали, за нейната кауза, обаче в един момент нещо стана и напусна и се разочарова се и така нататък. Общо взето в тая партия, пък и в другите партии, у нас всичко става на приятелска личностна основа. До някъде го разбирам, защото ако има пълна демокрация в тия реформаторски демократични партии или организации, мафията
възползвайки се от тази демокрация, ще направи така, че ще ги овладее и примерно кандидат-депутатските листи, колкото да ми е неприятно, че са изпълнени с приятелите на съответния лидер, това е все пак по-добър вариант до някъде, отколкото по демократичен начин, чрез първични избори, да се напълнат тия листи с хора, подставени лица на мафията, които може да говорят много хубави неща, докато ги избираме, нали, да лъжат и след това да се окаже, че са кукли на конци, и като отидат в парламента, да, примерно да се разцепи групата, да отидат да се гушнат с копейки, нали, как се казваше този Славчо Трифоновите хайлази и така нататък. Да, господин Рангело, знам, че не може да се взима думата. Аз съм участвал в много дела и съм взимал думата. И съдиите са ме заплашвали да ме глобят, че се изказвам без да ми е дадена думата. Аз съм протестирал, не знам какво. Между другото, съм водил едно, това го казвам и мисля, че трябва да завършвам вече. Първото дело, което водих, реших да го водя без адвокати. За една заповед за предупреждение за уволнение ми наложи директорката. И аз обжалвах в районен съд, спечелих делото. Без адвокат. Сега, точно така, както каза господин Рангелов, нямаш право да се изказваш, обаче аз се изказах. Казах, тук аз съм философ, тя съдийката каза, вие, господине, може да сте философ, обаче не може да, тук има ред. Викам, добре, благодаря, извинявам се, седнах. След малко пак каже нещо тя, аз дигам ръка, тя казва, не мога да ви дам думата. Не, казвам, много е важно, извинявай. Вика, абе, как може така, ще ви наложа наказание. Казвам, ама вижте, госпожо съдия, много ви уважавам, но мисля, че е хубаво да се каже в момента да водим по-пълноценен дебат. Тя казва, философските дебати са други, тук е съдебна зала, господине, ще ви накажа. Казвам, не дейте, госпожо, искам да ви кажа нещо, нали, целта е истината да постигна. Тя казва, Богуша ми дойде от вас, ще ви накажа следващия път, ако се обадя. И така нататък. Обаче, накрая, значи в тия дебати, постигнахме с тази съдийка, вероятно на човешка основа, и тя присъди делото в моя полза. А делото беше много сложно дело. Защото аз имах заповед за наказание, предупреждение за уволнение и я трябваше да докажа, че тази заповед е неправилна и е в нарушение. На ниво окръжен съд абсолютно същото се случи. На ниво окръжен съд също го спечелих, въпреки че там вече са трима съдии и там станаха много интересни дебати. Бог да го прости. Господин Парпов, починал е, ето Георги Рангелов го знае. Той идваше във всички заседания и на районен, и на окръжен съд. Много добър човек. И той слушаше и вика, бе, Гранчаров, ти се обаждаш, ама... Обаче пък от друга страна и той викаше, добре да, ама може пък съдиите да присъдят твоя полза, защото ти се вижда така, нарушаваш много процедурата, обаче пък искаш да помогнеш, нали, да се установи истината и си действаш като философ. И както и да спечелих и на ниво окръжен съд, без адвокат, и се стигна, обжалва директорката и стигнахме пак в Върховен касационен съд. Там нямаше никакво заседание, там Върховният касационен съд разгледа всичко и потвърди присъдата на окръжен съд. И аз тогава, втрещен, се оказа, че спечелих сам, без адвокат, с много грешки, с много фалове. Много пъти съдиите ме предупреждаваха, че ще ме накажат. Обаче успях да си спечеля. Така, казвам го това като куриоз, а не за да се хваля. Не за да се хваля, ами, защото, вижте, вярно, съдебната власт е нещо достойно за уважение, обаче у нас нещата са много тежки. И аз ето сега съжалявам, защо не скочих срещу Белазелков и оня прокурор, дори да ме бяха наказали, обаче
да бях казал каквото мисля и, разбира се, съвест Белазелков едва ли ще да предизвикам. Благодаря ви за вниманието, уважаеми дами и господа. Извинявам се, че много говорих, обаче се вълнувам, пък и надявам се не, че ще има някакъв ефект това, обаче не трябва да се мълчи. Ако всички мълчим, значи се участваме в правенето и на грешки, и на безобразие, беззаконие и така нататък. И виждате, държавата ни е прогнила от всякъде. Аз съм твърдо против Белазелков да бъде в Конституционния съд. Имам си свои съображения и ви ги изказах съвсем честно и открито. Всичко хубаво. Гал, съжалявам. Тръгвам си. До нови срещи. Живи и здрави. Ще се видим и чуем по-нататък. Утре живи и здрави да сме само.